Чакай бе, човек. Чакай бе, човек. Да не си се чалнал, бе. Как да не съм се чалнал, бе? Откакто почнах тези пусти турски сериали, жена ми нито пере, нито готви, нито чисти, бе, човек. Ей, сериозно ли, бе, човек? На мене, казвам ти, ми дойде до тука. Стига, бе, човек. И направо ще гръмна стопчето, ти казвам. Стига. Бе, чакай, бе, човек. Няма, чакай, бе. Ти какво ще правиш без телевизор после? Слушай сега, аз съм казал, че телевизията като стане 3D, няма да гледам, но въобще. Ама чакай сега, тя телевизията още не е станала 3D. Айде бе. Апа не е станала. Я да видим не е ли станала. Да ти и листопада, да ти и турските сериали, да ти и телевизията. Колко са, бе, Комшо? 3. 3. Сега му е дошло времето, ще го строша. Боят настава, тупат сърца ни. Ето ти близо, нашите душмани. Ура!